Book 2. Единайсет. Месеците. Януари, февруари, март, март, април, май, юни. юни. Това са 6 месеца. Това са 6 месеца. Януари, февруари, март, Януари, февруари, март, април, май и юни. април, май и юни. Юли, Юли, август, август, септември, септември, октомври, октомври, ноември, ноември, декември. декември. Това са 6 месеца. Това са 6 месеца. Юли, август, септември, Юли, август, септември, октомври, ноември и декември. октомври, ноември